Какво ще кажеш на хората, които решат да започнат от нулата и да стартират генерална промяна в живота си на една по-зряла възраст? Това е към Христо, предполагам, въпрос. Ти ако започнеш от нула, си супер, защото няма какво да губиш. Човек, който няма какво да губи, е много опасен. Ако започнеш финансово от нула, имаш да губиш само едно нещо – егото. И ние сме си говорили с тебе. Ти имаш един избор. Аз искам да съм страхливец или искам да съм провал. Да, ама страхливец е част от характера ти. Провал е събитие. Тоест, колкото по-малко имаш, толкова риска е по-малък. Единственото, което губиш, е егото си. Особено ако си на 30, до 30-35 години. Особено ако нямаш деца, нямаш хора, които да зависят от тебе. Какъв ти е проблема? Ако имаш деца, жена, възрастни родители, те зависят от тебе, малко по-трудно. Но ако